Аз съм Ива. Аз съм Катрин. Ние сме част от организационния екип на СО Иван Вапс относно участието в проекта ЕСНО. Какво е ЕСНО? Европейската седмица за намаляване на отпадъците и инициатива на програмата Life Plus. Тя ни дава възможност от 22 до 29 ноември да информираме гражданите от нашия град как да намалят отпадъците. Сега искаме да ви зададем няколко въпроса, които са свързани с нашата кампания Зелен микрофон. Ние сме част от акцията Зелен микрофон и искаме да зададем няколко въпроса на нашата община, на кмета и на служителите. Първият въпрос е: какви са вашите идеи, с които можете да намалите отпадъците в града? Може да намалите думата. В принцип, разходването на отпадъците е свързано с няколко неща. Първо е въпрос на бит и на култура, второ е една така функция на потребителското общество, в което се намираме. Така че колкото повече потребяваме, толкова повече отпадъци имаме. Така че не знам дали ние можем да по някакъв начин ги контролираме тези неща и ги намаляваме. Естествено, всеки човек трябва да се съобразява, но това, което трябва да направим за да помагаме на природата и на околната среда и да запазим и града си повече чист, по-лесно да се отпадъците да се оползотворят, рециклират и съответно унищожават. Това е един от основните методи, е разделното събиране. Това е нещо, което трябва да се дисциплинираме и да се научиме, да разделяме отпадъците по структура и материал. Това съответно води до поевтиняване на депонирането, до поевтиняване на тяхното рециклиране и съответно преработване. Така че в бъдеще това са тенденциите, на които трябва да заложим и да се опитаме да наблегнем, за да се улесним и поевтиним съответно събирането и оползотворяването на битовите отпадъци. Как стоят нещата в града с незаконни сметища? Незаконни сметища със сигурност има. Стремиме се да ги овладяваме преди да започнат да се разрастват. Пак казвам, това е въпрос на лична култура. И не само въпрос на общината, това е въпрос на целия град и на цялата общественост. Когато се забележат такива места, когато се забележат такива хора, трябва да сме обществено активни и съответно да съобщаваме на институциите, да ги информираме къде се случват тия работи и кой ги прави, за да може да се взимат мерки и да се реагира на време и да не допускаме такива работи. Съответно, всяко незаконно сметище първо е някаква язва, някаква грозна картинка, второ съответно изисква много средства за рециклиране и обработка. И да се възстанови в реалния вид, в който трябва да бъде почвата, земята, тревата и така нататък. Аз тук мога да се включа че вашата роля може да бъде значима, ако работите в тази посока. Просто да накарате хората да си изхвърлят отпадъците на определените места. Защото има доста недобронамерени граждани, които замърсяват околната среда и правят тия нерегламентирани сметища. Тоест, вие трябва да ни помагате в тази посока, защото ние официалната дейност я вършиме, тази, която ни е задължителна да се справяме с отпадъците, но мисля, че вашата роля ще бъде значителна, ако успеете да убедите хората, че не трябва по този начин да замърсяват околната среда. Много ви благодаря, че се включите в нашата дейност и се надяваме, че ще успеем да накараме хората да пазят града. Ние се надяваме, защото нашия град е много красив. Ние се борим за водеща туристическа дестинация и лицето на града е чистотата и поддържане. Здравейте, ние сме от акцията Зелен микрофон. Въпросът, който ще зададем на еколога на нашата община е: смятате ли, че е нужно всяка община да бъде използвана рециклирана хартия вместо обикновена? Да. Може, да. А защо смятате така? Така ще опазиме природата, няма да се сичат толкова дървета и ще
това как ще се отрази на финансите в общината? Мисля, че е добре. По-малко пари ще даваме за хартия. Добре, благодаря. Здравейте, ние сме от акцията Зелен микрофон. Здравейте, вие като граждани на Вършец, какво бихте направили за намаляване на отпадъците? Добър ден на вас и на вашите зрители. Ами аз като гражданин на първо място ще изхвърлям отпадъците си разделно. Използвам за нуждите, които имам възможност да изхвърлям материали. И смятам, че това е едно от малките неща, които можем да направим, за да помогнем на нашата природа да бъде. Благодаря ви. Здравейте, ние сме от акцията Зелен микрофон. Искаме да му зададем няколко въпроса. Кажи ни какво мислиш за града, според теб достатъчно чисто? Града е достатъчно чист, но в определени области като центъра. В други области като парка има много занамерени части. А как мислиш, че тези части могат да бъдат премахнати? Като се положи повече усилия върху премахването им, не знам. А от кой трябва да бъде положено усилие? От общината. Мислите ли, че и хората са виновни, защото все пак има такива, които вместо да изхвърлят своите отпадъци в кошчето, ги изхвърлят точно до него? Да. Всъщност това е много голям проблем за обществото. И това е. Зависи от нас. Здравейте, ние сме от акцията Зелен микрофон. Искаме да ви зададем няколко въпроса. Как смятате, че трябва да се подобри опазването на околната среда в нашия град? Хубавото в града е, че има коти за разделно изхвърляне на отпадъци и много хора се забелязва, че спазват това правило, но има хора, които злоупотребяват с тази вид дейност и не я спазват. Има неща, които биха подобрили нашия град, ако хората имат по-разумно поведение на това. А как смятате, че трябва да бъдат променени? Какво изразява това?